всички, аз съм Сектор и днес играме една много яка игра, наречена Scrap Mechanic. Видях и от Пресли и веднага викам и веднага си казвам, ще играя само за един ден. Научих как да си направя коли много граждани. Това го построи един мой приятел отстрани. Това го построих аз. Този трактор, ако прилича на трактор. И сега ще ходим тук моята кола. Това ремарке се събираше другата кола, това той го направо. Сега ще ходим. Моята кола. Тези отпред, които се подават, играят ролята на такива, които като влизат в вода, тук ще направя аз, нали, като влезете в водата, в принцип, някога, не, винаги колите спират да работят, защото влиза вода в азпуха и така изпълни колата с вода и пребива и да. Сега ние ще направим сега един азпух, който ще ни води на тук. Не. Няма да е тук. Ще си едно блокче. Няма да е тук. И айде два азпуха ще направим. Е, тук ще е единия. Имаме два азпуха. Но аз седнах на грешната седалка. Оп. А, ето ми е бръкната. Тук можете да си возите, да справите дрифтове. Дърво паднало. Не знам. Ето ми колата. Предишната. Тогава не знаех. Си бях направил. Сега ще постигна. Давно чакам да направя. Не. Ще ви покажа как с връзките вие може да си оттеглите клипа на пауза и си го направите. Сега. Нека да отидем на там. Това ми е тракторчето. Да си го пренесеме тук горе. Ще ви покажа бракната неговата. Моето не е бракна, моето е... Охо. Аз мисля така да направим. Да направим така. Да дойдем тук. Защото тази задница просто дразна. Да си оправим гумите. Сега. Така се връзват двигателите. Ако знаехте. Отзад не знам колко толкова тежи, но тук отпред трябва нещо да сложи, защото не знам, да. Ого, така, тук ще си сложа нещо. Ей, тъй. Знам какво мога да направя. Никой не знае какво искам да направя.
И сега аз как съм го направил тук? Но точно отдолу. Значи идвам тук така тръба, после една нагоре, после качвам се тук, после гаса, после дигам, правя така. И да, звънат ми и да, и това беше за този клип.